песен? Не. Бойко, някакъв премиер е. Интригата е конспирация, майка на човешка деградация. Дяволът въде илюминация и световната манипулация. Ционисти точат зъби като зверове и християнската религия мразите. Не че аз много я обичам, но на ционист не искам да приличам. Земята скоро ще се клати в ръката на илюминати. Война и мир, революция, земетресения, изкуствени проблеми и решения, норми, обществени ограничения, тайни общества и съглашения, от английските кръвосмешения, демократи и фашисти, депутати, всичките са дяволи, рогати, говорят ти с те омайните си думи, лъжат ни редовно, неспирно, и това е толкова очевидно. Създавате финансовата криза. Продължавай, бе. Създават финансова криза, а местото им е в пандиза. Обама, Буш, световен ред, куки на конци на тайния проект. Кланят се древно общество и божество, гледащо от пирамидата около масонско тайно общество да бъде всичко искат то. Драскат с ногти, пият кръв, за влечугите сме ние стръв. Илюзия на вашата чистота не виждате в сивата мъгла. Пристигат тихо от смийският култ от векове, успяват да ни забудят и контролират. С нас те експериментират, електричество да генерират чрез нашето кошмарно състояние. Опияняват нашето съзнание. Създават нашето битие, чрез лъживи ценности ни лъжат те. Пари, коли, жени и дрога ми казват те. Без тях не мога, с много болести и тревога. Набиват ти в главата Бога и всеки вика аз не мога да живея без пари. Борим се да оцелеем в скотски дни. Всичките пари и облаги и да са благи трябва да са. Да си запомниш ти, че остават хора без души, нали? Безцелно тялото ти се лута, мисли само за пари, а цената е висока, взимат нашите души. Роб за вечни времена си бил ти. И лошото е, че човеците не осъзнават как с тях се забавляват. Пълен театър разиграват, Big Brother ни внушават, светът подготвят за тоталното робство. Да, възстае тяхното господство. А пък тяхната върховна тайна включва плановете зли на вселенското бесило. Нашата раса да виси, и хората ще се пробудят с отворени очи. Отново те ще еволюират за бъдеще със светли дни. Иначе текста веднага мога да влезе с текста нещо.